Как започнах да инвестирам? Всъщност почнах от 2012. Инвестирах в акции. Интересуваше ме много как, примерно, Apple, Facebook, всички те така наречените FANGs, големите тек компании в Америка се развиваха. И 2012, като бях в Бон, тък му бях дошъл в Германия, почнах да карвам малко пари в акции. И това беше интересно, но то беше малко като игра. Винаги съм чел, винаги се интересувах, но никога нямах достатъчно пари да влеза до този момент. Тогава си казах, хей, аз почнах да вярвам в самите продукти, които тези компании продаваха. Аз вярах в Apple, аз вярах в Facebook, аз имах вяра във всички тези компании и затова всъщност почнах да се интересувам, аз как мога да съм част от тяхната капиталова възвръщаемост, а не само да ги гледам отстрани, да им използвам продуктите. След това почнах 2016, влезнах в имоти. Това ми беше първият имот в Бон, който го закупих с финансиране от Германия, което беше много интересно, защото аз бях отишъл точно тогава в Ирландия. Те ме бяха изпратили на така наречения експатски договор и като бях в Ирландия ми се обади един от брокерите, с които бях говорил и каза, има едно малко апартамент 46 квадрата и искаше да го купиш за 130 хиляди евро. Даже каза, то струва 120 и 10 хиляди евро, отгоре е гаража. И аз викам, разбира се, искам да го купа. Идвам в Германия следващите 2 седмици и така стана.